Ходили ви се на море посред зима? Мразите студа и не намирате нищо привлекателно в зимата. И веднага след като отмине Коледа и приключите с подаръците, започвате да мислите за топлото лято и ви се ходи на море. Това е напълно възможно. Представям ви арт-клас Морски бряг. На това уникално арт занятие изработваме бряг в желана от вас форма, на който поставяме и вграждаме различни морски елементи. След това започваме работата по морето, като нюансираме от плитко към дълбоко. За финал правим красиви, уникални вълни. Ако искате да се пренесете на морския бряг и да се заредите с топла слънчева енергия, може да го направите още този уикенд, 11.01 от 11.30 часа. Очаквам ви за Морски бряг. Предварителното записване е задължително, местата са много ограничени. Оставям телефон за записване в описанието. Очаквам ви! Ще бъде топло, ще бъде много морско. И ще се научите да правите истински разпенени вълни.